случката, обаче аз вече нищо не знам, защото не подкрепям отношения. Крем! Thank you! Цъка ми хора. Не знам, и аз съм се скарана. За съжаление. Не е хубаво да се караме. Трябва да живеем любов. Ако такава! Кава, аз те последвах. Крем! Thank you. Guys, I'm on low again. Момчил, thank you. Целувки, момчил, много ти благодаря. Благодаря ти. Съжалявам, ако че така се случи. Много съжалявам. И аз съжалявам, че съм се скарана. За какво да се караме? Хора сме. Трябва да се обичаме, да се подкрепяме. No punishment match. No. Punishment, no. No punishment. Никакъв punishment. Никакъв punishment. Ясно ли ви? И отивай там, кажи на твоите хора, предай им на твой език, че никакъв punishment. Нет. No punishment match. Thank you. Thank you too, Kavya. I'm follow you, my friends. Всичко по 20. По 20. Всичко по 100. Хора, цъкайте. Ok, you change shirt. Sorry. Maybe. Only for you. Steven. Мале, тя с тези цици направо ми възбужда. И аз не съм от стомана. Момиче, стига. Мале, тези цици пред лицето ми. Хора, хайде я бием да се успокои малко. Стивен, thank you. Ами, акулата, трябва да напишеш налично на него в Инстаграм и да му кажеш той да те отблокира. उसका सॉन्ग है मेरा नहीं है, मेरे पास कोई म्यूजिक ही नहीं है. ओके गाइस, मैं जंप करूंगी जब विन हो जाएगा. ऐसे मैं जंप Sorry, my friend. О, боже, телесъм. Цъкаме. Looking dress. И той те блокира. Ами защо да се блокираме? Защо да се караме? За какво те е скандали? 8 рози. Айде, 8 рози вадим. Мерси, обаче не го сметнала твоята роза. Отново пратя, ако имаш. Крем, момчил. Браво, още 4. Стивен! Айде бе, голям спит, мусти, респект. Не, никой не мютва и не блокирай за сега. Още 3. Илян, мерси. Модераторка, никой не мютва и не блокирай.